Но тъй като тук не е имало достъп за бетон помпа, тази парзалка е била най-логичното решение, което са измислили майсторите. Здравейте отново, скъпи приятели! Както ви обещахме в миналото видео, днес ще ви запознаем с някои от проблемите и предизвикателствата, с които се сблъскахме на този специфичен обект. Както винаги, едно от първите неща, които правим, е да проверим конструкцията на всяка една сграда и съоръжение, което изпълняваме. Затова най-логичното нещо, което направихме първо, е да проверим всички носещи елементи, гредите, колоните и фундаментите, за да установим дали някъде по тях има необходимост да се извършат репарации. Както казах миналия път, тази къща е строена през 90-те години, което означава, че майсторите са решили да спестят от кофраж, като преди да изпълнят стоманобетонните елементи са зидали, за да използват страните на стените като страници за кофраж. Това естествено поражда наличието на големи каверни в някои от носещите елементи, заради което се наложи те да бъдат изкъртени и възстановени. А какви са другите, ще видите в това видео. Още с пристигането ни на обекта ни направи интересно впечатление решението, което инвеститора е взел или по-скоро се е доверил на някой баш майстор да вземе, а именно това стълбище, което виждате зад мен. Интересното тук, че плочата е прекъсната, за да може да се изгради тази конструкция, която виждате, за да има достъп до таванското помещение. Както знаем, плочите са изключително важни носещи елементи, които не бива да бъдат прекъсвани и не бива да бъде променена тяхната геометрия без съответните конструктивни изчисления. Това, разбира се прави от специалисти, от инженери-конструктори, които казват къде може да се прекъсне плочата, какви необходими мерки трябва да се вземат, за да бъде обезпечено носещата способност на елемента. Още дори преди да направим обследването, на първия етаж ни направиха впечатление няколко неща. Освен каверните по стоманобетонните елементи и стърчащата армировка, се оказа, че тук липсва плоча, което означава, че някъде в тази стая трябва да пробием дупка, от която да излеем плочата, която да бъде за основа на замазката и в последствие на подовото отопление, което ще бъде изпълнено. Истинската изненада обаче дойде, когато минахме зад къщата. Както виждате, тук има една обстановка, която е за изливане на бетон, който е подготвен за тази подпорна стена, която трябва да бъде 15 метра и половина. Но, тъй като тук не е имало достъп за бетон помпа, тази парзалка е била най-логичното решение, което са измислили майсторите. Разбира се, чрез това нещо със сигурност няма как да бъде излята тази подпорна стена. Когато са изливали плочата зад къщата, майсторите не са съобразили и са изливали от височина над 2 метра, което е довело до десортиране на бетона. Както и в миналото видео споделихме, покрива течеше, което наложи да се разкрие, да се види къде точно е компрометирана хидроизолацията и да се смени. Разбира се, за да се подсигурим, ние сменихме цялата хидроизолация, като по този начин гарантирахме на собственика един покрив, който може да издържи дълго време занапред. След като се подсигурихме, че конструкцията ще бъде здрава и ще носи всичко както е необходимо и няма от никъде да тече вода, започнахме същинската работа вътре. Това означава, разбира се, прокарване на инсталация. Електроинсталацията винаги трябва да бъде по проект и трябва да бъде съгласувана с желанията на инвеститора. Къде да има осветителни тела, къде да има контакти и къде да има ключове. Също така е необходимо да бъдат уточнени и точните позиции на всички електроуреди в къщата. Всичко това се отразява в проект, който се дава на изпълнителите, които точно и подробно спрямо него правят цялата инсталация, която в последствие закриваме с гипс картона, което е първата фаза от довършителните работи, които правим ние тук. Работата на този обект тепърва предстои. Затова не забравяйте да ни следите, за да видите целият прогрес, който правим на тази къща, както и на всичките ни други обекти. Също така ще ви разкрием някои от детайлите и подробностите при фазата на проектирането и ще поговорим малко повече за стоманобетонните конструкции, за да вникнем в истинската същност на строителното инженерство. От мен Димитър Пенчев, благодаря за вниманието.